Колко често използвате мобилния си телефон? Всеки ден по много пъти, нали? Държим го в ръцете си и поставяме го и близо до лицето си. А замисляли ли сте се колко микроби и мръсотия има реално по него? Ще направим експеримент с специалист от лаборатория BioInfoTech, която се намира в Техпарк София, за да разберем чисти ли са телефоните ни или ни дебне невидима заплаха. За да разберем какво живее по повърхността на телефона, първо ще вземем стерилни тампони. Вземем проби от няколко точки по телефона, като за начало ще започнем с неговия екран. След като вземем проба от екрана на телефона, ще се опитаме да приложим стандартно средство за почистване, а именно мокра кърпичка. Да видим какви ще бъдат разликите. Давам втората. Взимаме нов стерилен тампон. И отново взимаме проба по аналогичен на предходния начин. Нека да вземем и една допълнителна проба от тези места, които подозираме, че биха били най-мръсни в един съвременен телефон, а именно портовете за неговото зареждане, както и изходите за високоговорителите. С вече взетите проби преминаваме към следващата стъпка от експеримента. Следващата стъпка в нашия експеримент ще бъде да култивираме събраните от нас бактерии върху специални хранителни среди, които ще им позволят да прораснат и да станат видими. За целта взимаме тампоните, които съдържат нашите проби и ги разтваряме в стерилен физиологичен разтвор. Използвайки така получената течност, посяваме върху различни типове среди за култивиране на микроорганизми. Така получените петриви панички ще бъдат култивирани при температура от 37 градуса Целзий, тъй като обикновено ние се притесняваме най-много от тези бактерии, които могат да доведат до някои неблагоприятни последствия за нашето здраве. А за тази цел бактериите трябва да могат да се развиват при температурата на човешкото тяло. Като за да получим максимална пълнота от нашия експеримент, ще оставим съответно петритата да се култивират в продължение на между 24 и 48 часа. След завършване на посяването, взимаме готовите вече петриви панички и отиваме да ги инкубираме на 37 градуса, при която температура ще протече култивацията на микроорганизмите по нашите телефони. Предварително взети проби от нас, вече имаме готови резултати. Нека чуем обяснението. Както виждаме на първата проба, която беше съответно непочистен екран на телефон, наблюдаваме не много голяма бройка на сравнително не голямо разнообразие от микроорганизми. Закалените стъкла, които се използват в съвременните телефони, са изключително гладки и не представляват добра среда за прикрепване на микроорганизмите. Тоест, дори когато бактериите попаднат върху нашите телефони, в момента в който телефона влезе в контакт с каквото и да било друго, обикновено това друго нещо е по-благоприятно за закрепване на бактерията и бактерията се закрепва към другия субстрат, а не към екрана на нашия телефон. При втората проба, както виждаме, след, разбира се, допълнително почистване на повърхността на екрана на телефона, бактерии практически не се наблюдават, с много-много малки изключения. Както виждаме, ето тук имаме прораснала една единична колония. На последната наша проба виждаме къде са основните източници на микробиални замърсявания по нашите телефони, а именно това са тези места, където имаме някаква чупка в иначе гладката структура. Съответно, това са местата около зарядните портове и около високоговорителите, откъдето съответно излиза звука. Реално погледнато, ако ние се притесняваме от микроорганизмите върху нашите телефони и искаме да минимизираме тяхното количество, това, което ние би трябвало да изберем, е телефон, който има по възможност изцяло стъклено покритие и съответно минимални чупки по него под формата на допълнителни говорители или зарядни портове. Парадоксално, но експериментът показва, че кейсовете, които предпазват телефоните ни от щупвания, са много удобни за бактериите, които се задържат по тях.